Здравейте! Намирам се на остров Борнео, в джунглата. През нощта. Малко съм откачила, но дойдохме да търсим прилепи. Да. Ходихме да записваме прилепи. Сега се прибирам в тъмното от 50 метрова кола. Нямам представа на каква височина съм. Сигурно вече съм към 30 метра. Най-страшното предстои. Стълби, направени от корени. И гигантски мравки. Прибираме се. Трудно е да се прецени тази колко е голяма, обаче сега показвам с пръста си. Ето. Насекомите, привлечени от лампата ми, кацат по носа. Абе, с две думи, това дето го правих в армията, ряпа да яде. В сравнение с това, което правя в университета. Чувам реката. Наблизо лодката. Безопасно сме, май. Лека на вас.